Не, не бъркам с обясненията. Аз имам право да отговоря, вие не можете да правите реплика на моите обяснения на процедурите по начин на водене, които правят колегите към мен. Имам ли дума? Слушам ви сега. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, аз реплика не мога да ви правя на отговора, но мога да ви направя процедура по начина на водене. Начина ви на водене не е в унисон с правилника, а пък въобще не е в унисон с духа на парламентаризма. Разбира се, че имате право да отговорите, когато има процедура по начина на водене към вас. Но не с внушение, какво трябва да гласува или не гласува Народното събрание, а напротив, имате задължение, когато някой се изказва, да го прекъсвате, насочвате или правите бележка относно това, дали той спазва процедурата. Според вас допустимо ли е председателстващ заседанието на Народното събрание да разрешава на народен представител да задава с ултимативен тон въпроси на други народни представители, веднага да излязат на трибуната и да обяснете еди какво си? Имам ли основания да ви направя процедура по начина на водене? Благодаря ви. Считам мълчанието ви за знак за съгласие. Не, като приключите, ще отговоря. Да, да, мисля, че така е процедурата. Разбира се, а не да ми задавате въпроси по време. Не, аз имам право да ви задавам въпроси, да, защото отговоря, е процедура... Да, ще отговоря, като слезете от трибуната, господин Цонев. Кой, в коя точка от правилника ви пише, че може да влизате в диалог с... Току-що поискахте да вляза в диалог с господин Свиленски, сега... Но продължете, имате още 30 секунди. Господин председател, това, което правите, е скандално. Но аз ще запазя добрия тон, макар че мога и да не го запазя. Пак ви казвам, когато се изказват народни представители, трябва да им правите бележка. А когато ви правят бележка по начина на водене, не е нужно да влизате в диалог с този, който ви прави бележка. Имате процедура да отговорите след като е направена бележката. Относно... спазването на правилника и конституцията, така е. Веднъж като се наруши, нарушава се 100 пъти. Поне 100 пъти от тази трибуна съм призовал да спрете да нарушавате конституцията. И това не е първия случай, в който тук, в това Народно събрание, в предни издания, влиза изменение и допълнение на закон за държавния бюджет. Започвате по същество, господин Цонев. Не, не е по същество. Всеки иска да бъде прекъсван другия, нормално е. Предлагам да приключим вече тази дискусия.